Добър ден на 10-то домашно на ACI 5. Как работи карма? И аз се радвам да ви приветствам, такива упорити, пишещи домашните, разбиращи, помагащи. Благодаря ви, че сте тук. И нека да отделим 1 минута от нашето време, за да помислим за нашата мотивация. Защо сме тук? Можем ли да мислим за резултатите, които ще постигнем благодарение на тези знания? Вчера ние бяхме с Свети на една среща с човек, който не е запознат с тези знания. Но понеже бяхме двете, ние си говорихме за това, какво може да се постигне. И човека слуша, умен човек, и каза: вие сте вълшебници, какво е това? Вие можете толкова неща да постигате. Честно казано, аз бях загубила поглед за това колко сме различни вече. Може би нашата мотивация е да станем още по-големи вълшебници. Да можем да се справяме с проблемите и да стигаме целите за себе си, за близките си. А може би може да уширим нашата мотивация и да помислим, че ако ние леко можем да достигаме своите цели, би било чудесно, ако разкажем и на другите как те леко могат да достигат своите цели. Помислете за някого или за много хора, на които вашите знания могат да помогнат. И на които можете да посветите своите добри семена от написването на тази домашна. И понеже това е последната домашна, помислете за всички тези незавършени задачи, на които може да посветите своята днешна завършваща карма. И постепенно може да отваряте очи. Дойде! Дойде! Супер! Валя имаше въпрос? Валя ли или кой? Накрая ще го задам. Добре, Нека да си. приема се. Така, иска ли някой да си сподели мотивацията? Валя явно иска. Да. Моята мотивация е истински да завърша всичко, което съм подхванала, защото това истински ми тежи, че подхващам и не успявам да Това е завърша добър момент. пречки. Супер. Супер, благодаря, Валя. Това е добър момент да използвате тази карма, тази завършваща карма. Ние завършваме. Можете ли си представите, вече 5-тия ACI на български? Аз като си помислих одеве, викам: още малко и ще стигнем първата, трета. Не вярвах, че можем толкова. И така,
Най-хубавата домашна. Благодаря ви, че можем толкова. Най-хубавата домашна. За какво да говорим? За пари или за друго? Казвайте. Въпросът, с който започваме днес е: искате ли да говорим за пари? Кой Да, иска? за пари. За пари. Аз. Добре, Руми не иска, на нея пари не и трябва. Така ли? Добре. Така по-добре. Защото иначе аз щях да говоря за друго. Можем. Добре. Ние днес имаме прекрасна тема за пари и някой иска да прочете първото въпросче. Кой иска да чете? Обикновено четат тия, Наде, който не е подготвен, който не си е писал домашната. За да може и той да направи семена. Отново нямам нищо пред мене. Добре. Дадах ти възможност. Ако искаш. Ако не, също може. Слушай. Ще слушам. Да, става. Добре, кой ще чете? Да чета ли? Добре, Цвети, чети. Ще ви взема семената, не за друго. Не искам. Назовете и опишете четирите типа даване, четирите типа даяние, описани в съкровищницата на знанието. Учениците, които изучават тибетски, трябва да дадат и отговор на тибетски. Аз предлагам това да не го четем. То е ясно за всички. Първо и второ, ние нямаме между нас хора, които четат, които изучават тибетски. Ще имаме някой ден, навявам се, но сега няма. В уроците доста често в този специален урок давахте преподавателите и думите на тибетски, затова... Да, вие можете ги казвате, просто това пояснение, това не пречи. Окей, добре, Това разбрах. пояснение, да. Както прецените. За мен това е в повече. Имайте предвид, че следното. За да достигнете до същността на нещо, е добре да махнете всичко излишно. Ние на DCI Advanced 1 ще говорим за това, но всичко, което не е по същество, трябва да се научите да го махате. Вас никой не ви пречи да казвате думите на тибетски. Но всички излишни неща, които не са по същество, може да ги махате, за да можете да фокусирате върху най-главното. Това имам предвид. Окей. Назовете, опишете четирите типа даяние, както са описани в Абидарма. Ще започна с първия тип и ако иска някой от останалите участници, може да продължи по-нататък. Тип даяние, което носи полза само на даващия. Това са два типа хора, които правят този тип даяние. Човек, който не се е освободил от невежественото желание в сферата на желание, или човек в дълбока медитация. Драга, просто микрофона ви е изключен. Ако... Знам. Ага. Знам. Коментари, съгласия, несъгласия. Вторият тип мисля, че е човек в дълбока медитация, който се е освободил от сферата на желанието. Чакайте малко. Нали на първия тип се спряхме? Да, ама първият тип даяние има два типа хора. Два типа, да. Два подтипа, да. Така. И това е даянието, което носи полза на самия себе си. Нали така? Надаващи, да. Надаващи, да. Добре. Следващия тип тогава, двата подтипа тук ги разбрахме. Имате ли някакъв коментар или искате ли да помислите защо е важно изобщо да изучаваме четирите типа даяния?
Това е основната причина на богатството. Дълбоката причина. Това е причината. Защото това е причината за първото съвършенство. Първото съвършенство е да имаме постоянно достатъчно ресурси, пари, електричество, вода, тия ресурси, които дори не ги забелязваме. Въздуха, ако искате. Той също е ресурс. Енергия, ако искате. Чистия въздух, да. Не чистия въобще. Факта, че имаме въздух. Ето хората, ние приемаме примерно електричеството като даденост. Всеки от вас, сега като свършим урока, просто за 15 минути наблюдайте колко пъти ще включите нещо. Котлона, лампата, там каквото и да е. Компютъра. Хората в Киев в момента по 10 часа нямат ток. По 10, по 12, даже по 20 мисля, на моменти се случва. А ние приемаме, че тези хора като нас абсолютно. Ние приемаме, че това е ресурс, който е така даден. Не е даден. Именно от тия 4 типа идва. Добре? Следващия тип. Когато мислите за това, когато четете тия типове даяния, мислете за това, че защо трябва да ги научите? Защото вие по този начин, това са инструменти, вие по този начин получавате. Това, което сега получавате, това електричество, този въздух, това пространство, което имате около себе си, тази енергия, вие сте го получавате на базата на стари семена. А за някои старите семена свършват. Както, например, в Украйна. Свършват старите семена. И ако ние не знаем типовете даяния, ако ние не знаем как да ги презасеем, независимо, че ние получаваме в момента от старите си семена, ние в един момент ще останем без. И имате в съседна държава почти, имате пример за това, че не е трудно да се остане без. Аз съм била в Киев. Киев прекрасен град, такива светлини, огромен, 3 милиона и половина, с прекрасни комуникации, с прекрасни забележителности, музеи, църкви, каквото искате, зали, за ACI. Каквото искате. Когато аз бях там, никой не мислеше, че може да свърши този ресурс. Така че мислете за тези отговори, като за нещо, което ще ви създаде възможност вие съзнателно да възобновявате ресурса, което е важно, за да не останем без. Сега сме малко в такова състояние приспано, защото ние не усещаме колко много неща могат да излипсват, ако не си поддържаме тези семена, които са ги създали. Следващото деяние. Кой иска да го прочете? Следващия тип. Цвети, щедро предложи да се подели семената с вас. Кой иска? Да, Валя. Следващото е когато полза има само от другия. И примерът беше с Гише Майкъл Роуч. Когато същество или човек достигнал до Реализация. реализация, да. И в случая Ария дава, за да помогне на другия. И определението беше, А че какъв е другия? Другия не е освободен Uh-huh. от желания, той е в сферата на желанията и има нужда. Uh-huh. Продължава да има необходимости. Втория тип деяние носи само полза. Чакай. Стой. Има нужда или има желание? Не е освободено, има желание. Има желание. Може да... Никъде не се казва, че има нужда. Добре. Тоест не е възприел пустотата директно. Uh-huh. Направо. Не, има желание, това не е в нирвана. Да. Тоест, даже и по-високо от нирвана може да е в сферата на желанието все още. Тоест, сферата на желанията, сферата на формите, сферата на безформите, ще ги учите по-нататък по-подробно. Общо взето са 3. Тая, в която ние се намираме, е сферата на желанията. Следващата е сферата на формите и следващата сфера без форми.
Това, че има желание, значи, че се намира в първата по-ниска сфера. Къде сме ние? Ние купонясваме тук. Това искам. Малко ми е хладно, малко ми е топло, малко ми е се пие вода, малко не ми се яде този картоф, малко ми се яде нещо друго. Малко по-хубава кола искам, малко по-добър компютър. Що ли не си отворих малко по-рано компютъра? Домашната. Това е сферата на желание. Постоянно. Ти ако си следиш ума, това постоянно цъка. И този другар, на когото дават в нашия случай, не е освободен от тези желания. Намира се тук. Те, които са освободили от желание, те не се намират тук. Се намират на по-височко. Окей, давай. Третия тип ли? Моля? С третия тип ли нещо да даваме или още? Още нещо искаш като че ли да кажеш по тази повод? Че втория тип деяние носи само полза на другия. Когато е реализиран човек, освободен от желание, дава на друго живо същество, което не е освободено от желание. Тоест, реализираното същество не го прави заради себе си. Да, не го прави с идеята да получи нещо, да има резултат от това, което прави. Трудна работа. Кой е третия? Кой иска? Аз мога да прочета. Третия вид даяние е полза за двамата. Това са благотворителност, за благотворителност. Когато реализираното същество все още е в сферата на желанията, то дава на друго живо същество, което не е свободно от желания. Което е същата сфера, да. Да. Добре, що го ограничаваш само за благотворителност? Да, може да и за друго, не само за благотворителност. Това съм записала като пример тук. Това е пример, това не е определение, това не е ограничение. Тоест, примерно, би могло, защото ние как даваме? Я си проследете ума, да кажем. Помислете си за последния път, който сте дарявали. Ние може да даваме, освен... Реализирано същество може и да не сте, но да речем, както не сте реализирано същество. Кога давахте последния път и какво си мислихте? Аз мога да дам пример за себе си. Не винаги давам средства, не винаги давам пари. Мога да дам време на приятел, да го Няма изслушам. значение, каквото и да е, когато даваш, какво си мислиш? Как помагам на този човек от среща? Това е добре. Аз все още си мисля, че ще имам полза и за мене. Така стои ми по ума. Ти си отличничка. Аз не мога така. Аз винаги имам едно на ум, че ако не друго кърмична полза за мен ще има. Нали, не мога да кажа, че ми е изчистен ума от това. Да, и моя не е изчистено това. След това, примерно, когато правя кафе медитация, тогава се сещам. Нали? Когато правя посвещение, за каква моя полза би било добре да посветя това даяние, което съм направила. Така. Това е нереализирано същество. Когато аз, например, правя същото. Аз се сещам, че за мен ще има. Това е реализирано същество. Макар и реализирано, и то все още не се освободи от сферата на желание, и то така си мисли. Ще има нещо за мен. Кърмично ще е, но ще има. Нали, аз ще дам 5 евро за учителите да направят хубав ретрит. Няма да ми дадат парче от ретрита, но за мен ще има карма. И така, в ума ми си стои тая мисъл. И ние не сме освободени от сферата на желанието. За сега. И това реализирано същество, и то още не се освободило. Което е в нашия трети пример. Така, това значи. И четвъртото. Супер. Латинка хубаво даде обяснение. Четвъртото, кой иска? И освен да
Завършава се. Давайте Двата две плюса. Това е когато деянието е без полза и за двамата. Деяние, което не носи полза нито на единия, нито на другия. Примерът беше реализирано същество, свободно от желание, прави подношение към друго реализирано същество, с свободно от желание. Дай ми пример с някой, който си представяш какво значи това. Това е теоретично. Пример. Примерът е с същество, което не е в нашата сфера, не е Кажи в сега това същество как се самсара. казва за теб. Това дет не е в нашата сфера, може в сферата на Ада. Айде, няма нужда. Дай. Просветлено същество. Добре, супер. Буда. Да, Буда. На кого дава Буда? На друго просветлено същество. Точно. Нито на единия Буда му трябва нещо, нито на другия Буда му трябва нещо. Дава го от уважение. За да изрази уважение, нали така? Не му трябва. Той не е като мен да си мисля, аз кърмичен резултат ще получа, на мен ми трябва. На Буда не му трябва кърмичен резултат. Той си има семена, които се самовъзпроизвеждат неговото състояние, неговия статус на Буда. Не е като мен постоянно си смята откъде да вземе повече карма. Точно така. Когато Буда, примерно, дава на Буда. Да, може да е висок архат на висок архат, но за да може да си представим на живо какво значи това, когато Буда дава на Буда. Супер! Малко посвещение. Завършихме този важен тип. Малко посвещение. Нека всички да могат бързо и лесно да си завършат. Започнатите задачи, конкретните цели и абсолютната цел. Чик. Втори въпрос. Кой ще чете? Мога аз. Давай. Избройте 7-те качества, които правят човекът, който извършва даянието, изключителен тип дарител. Как се наричат тези 7 заедно? Мога да кажа как се наричат заедно 7-те богатства на Ария. И Аз пак сега ще казвам, говорим за пари. И какво? и мога да кажа първото качество, ако искате, и после да направим пак споделени отговори. Първото Добре. е вяра. Супер. Аз ценя това, което си ти, човека отсреща срещу мен. Мгм. Добре, следващото. Нравственост или морал. Супер. Аз давам по честен начин това, което искам да дам. Не съм го присвоила от някой друг. Не лъжа, когато го правя. Тоест, спазвам 10 етични принципи. Да, там има няколко нюанса. И не съм го краднал. Не искам да така да се каже, да получа нещо нередно покрай това. Нравственост. Следващото. Давайте, пускате микрофоните и говорете веднага след като свърши другия, да не подсещаме. Това губи време. А нас времето ни трябва. Това е практическо занятие. Трябва да видим как ще го обърнем в нашия кармически проект за повече пари. Следващото качество е щедрост. Не съм скъперник. Така. Споделям от основното, което имам. Не споделям това, което ми е излишно, това, което ми е ненужно. Споделям от това, което имам. Да, супер. После? Четвърто, изучаване на дарма. 18-то открити курса и 18-то закрити курса. Пето, срам. Не искам да изглеждам зле в собствените си очи.
Шесто Да. е съвест. Не искам да изглеждам зле пред другите. Кой иска да прочете последното? Ура! Мъдрост. Завършващата карма лови веднага. Мъдрост да разбираме пустотата и на форма на... Даже в школата, в която сме Абидарма, е отсъствие на самосъществуване. Мгм. Супер. Виж, Валя, как се научва да прилага всичко, което е завършваща карма. Браво. Браво, Валя. Да, това реално е показател за това, че осъзнаваш как да прилагаш. Радвам се за това. Ще се криеш, това е много хубаво. Носи ловка. Това е супер. Въпрос 3. Опишете 3 качества, които правят извършеното действие на даване изключително. Първото е даване с уважение и почит. Даване на това, което е необходимо. И не даваме това, което ще навреди. С уважение и почет, в смисъл ти си мислиш, че уважаваш този човек и тогава даваш. Аз съзнавам какво този човек, каква възможност ми дава този човек, и за това го правя с уважение и почит. Уважение и почит означава, че разбирам каква възможност ми се дава да посея семената на богатството. Супер. Тук си има предвид повече физическата, в физически смисъл. Почет. Да, езика на тялото е важен. Нали, как ще дадеш? За това, Нали, да, за как това ще си. приемам аз като И давам. как ще приемаш? Да, като давам на просяци, аз ги гледам в очите, им се усмихвам, т.е. не го дам така, го гледам. И знаете ли, казват, че една от причините да се природите като животно е това, че не сте се отнасяли с уважение. И затова физически животните ходят наведени. Тук говорим за физическо уважение. Нали, те не ходят като нас. Те върват така, да се научат. Кой е най-бързо развиващата се страна в света? Сега? Китай. Как се поздравяват китайците? Те не викат така. Да, т.е. физически. Физически също е важно. Също първата от 7 предварителни стъпки, коя е? Поклонение. Да. Тоест физическото уважение на изразение на уважението е много важно. Защото в йогата как казваме? Лунг сем джупа чипа. Това значи, че те върват тялото и ума като конник и кон. Тоест, като изразите физически уважение, ви автоматично ще предизвикате също и уважение в ума си. Не можете да се поклоните на някого. Аз съм по-важен. Самият факт, че стоите по-ниско или се навеждате по-ниско, вече автоматически ви дава идеята за уважение. По трети това. Супер. Може да опитате да видите това. Дори мислено да си мислите, че се покланите физически, пак върши работа. За тези от вас, които имат святи същества, могат да опитат. Или учители. Четвърти въпрос. Благодаря, Цвети. Супер отговор. Четвърти въпрос. Назовете 4 качества на този, към когото извършвате своето изключително даяние и дайте примери за всяко от тях. Първото качество е по-висша форма на живот. Това е човека. Чакай. Човека от кого е по-висша форма?
От животното. Добре. По-висша форма, по-добре е да нахраниш човек, отколкото котка. Отколкото, да, Да. сравнявайки, да. От животното е по-висша форма. Да. Не е въобще най-висшата. Мгм. Например, ако дойдеш на урок, както Руми идва и подкрепиш хората, които си пише домаш, това е много по-висша форма, отколкото ако нахраниш 20 почти котки, които аз много обичам Обаче, от гледна точка на ефективността на събирането на семена, това е по-високо. Нищо, че не изглежда толкова благородно. Включил се камерата и сиди. Нали, а пък хората ходят и хранят бездомните котки. Там, където живеехме преди, там всичко наоколо беше в бездомни котки. Тоест в котки. Те не се чувстваха за бездомни, те се чувстваха за добре живеещи, според мен. Всички им носиха храна, слагаха им, правиха им къщички. Сега минах тук по Марково. Навсякъде видях кучета, котета, сложени къщички. Котета много няма бездомни, ама кученца сложени къщички. Тоест, те не са съвсем бездомни. И това е хубаво. Това не е лошо. Това е прекрасно. Но, доколкото ние имаме ограничено жизнено време, вие трябва да избирате. И трябва да избирате по-високото. Вие това го можете. Защото на вас задачата ви е да съберете най-много възможно семена. И тия 4 всъщност са това, което вие трябва да гледате, когато избирате какво да направите, какво добро дело. И ние сме говорили за това и аз пак естествено използвам възможността да ви кажа. Не мислете, че всяко добро дело е еднакво добро дело. Задължени сте да избирате това, като вече грамотни хора, това, което е най-висше. Извинете, по-нататък лътинка. Извинявам, прекъсвам там. Мислих, че е важно. Лаки, давай. Да, следващото качество е степен на страдание. Тоест да анализираме това, кое е по-добре в най-голямото страдание. Да избереме. Примерно човек в нужда, да речем има нужда от спешно събиране на средства за операция, която му предстои след 5 дни. Избираме да... Има нужда да я подкрепиш до отида маникюр. Да. Също има нужда, нека да няма. Скучно е там да седи 1 час. Също е нужда, но едното е спешна нужда и много сериозна, а другото е. И какво ще стане, ако подкрепиш болния човек вместо маникюра? Ами така ще натрупаш много по-добра карма. Повече семена, да. Супер. После? Следващото е, който ви е оказал значителна помощ. Това може да са нашите родители, може да е Буда, вие нашите учители. Буда може да е, ако го осъзнаваш като такъв Буда сам по себе си, е трудно да кажеш, че... Ако за теб той ти помага, ако ти го осъзнаваш като такъв, който много ти помага, да, защо не? Далай Лама, Буда, Маши Питер, Геш Майкъл, да. Но това зависи от това как ти го разбираш. Тоест, той не е сам по себе си такъв. Ако ти разбираш Геше Майкъл като много висок обект, да. Или Маш Лам Питер. Ако на теб ти се струва, че това са някакви хора, които са решили да спрат на важни, не са висок обект. Не съм от само себе си. Супер! Нашите родители са 100% точка. Винаги, когато не знаете какво да правите, обръщате се към майка си и баща си да им дадете нещо. Аз това системно го практикувах, докато бях живи, пък и сега. Аз все още сутрин поднасям на родителите си една свещичка, цветенце. Те са живи. Да, няма да ви показвам следващия път. Давайте. И последното качество е високи духовни качества, възприемане на пустотата директно. Влизащия в потока. Пише там. Какво значи това? Кой е това, който влиза в потока? Ами тук това може да е Буда.
Ария. Този, който е възприел постата директно. Ария, който е станал, Ария. така че е влизащ в поток. Мгм. Що е влизащ в поток? Защото оттам насетне почти автоматично го избутват семена. Толкова хубави семена направил с този 20-минутен акт на възприемане на отсъствието на самосъществуване, че оттам нататък вече той не може да падне обратно. Тоест той се качва като на конвейер, като на ескалатор и вие на ескалатора, който върви нагоре, огромни усилия трябва да приложите, макар че можете пак да се сурнете надолу, а той не може вече. Той вече не може да падне до човешко същество. Затова се казва влизащия в поток. Да знаете какво значи това. Това е синоним на ария и арията вече се е качил на лентата, бързата лента, която върви нагоре. И това е, няма слизане. Не може да се обърка толкова, че да слезе на нашето ниво. Защото вече е видял сам. Така, пети въпрос. Кой иска? Може пак да си го разделим. Абидарма описва разликата между действие, което е извършено, и действие, което е натрупано. Избройте 6 условия, които са причина действието да бъде както извършено, Не е действие. Постъпка. както извършено, така и натрупано. Мгм. А, това, което аз съм си записала е, че има разлика между постъпката, която е извършена, и постъпката, която е натрупана. Натрупана означава натрупана в кармичния запас, в кунши, т.е. натрупваме заслугите. Мгм. Действието трябва да бъде направено умишлено, съзнателно. Т.е. да имаме намерение. Да. Трябва да бъде изминат пълния кармичен път. Това е второто условие. Пълният кармичен път има Давай. 4 стъпки. Първата стъпка е правилната идентификация на обекта, за който говорихме. Допреди малко втората стъпка е свързана с мисленето за него. И тук има 3 подусловия. Правилната идентификация, менталните омрачения, т.е. как мисля, когато формирам намерението си, т.е. дали мисля с благодарност за това, че аз имам шанса да извърша постъпката, или го правя с някакво омрачение, като злорадство. Аз сега тук трябва да направя това, за да получа някаква облага. И третото е мотивацията. Това е част от втората стъпка, т.е. от този план, който правим, за да извършим постъпката. Да, там са 3 елемента. Третата стъпка е извършване на действието, т.е. самата постъпка. И четвъртото е завършването на действието, т.е. радостта. Супер. Тоест трябва да присъстват всички части. Добре, после? После идва третото условие, което е да го направиш без съжаление. Защото ако си извършил всичко до тук, обаче съжалиш по някаква причина, че си го направил, това разрушава заслугата, т.е. не натрупва добродетел. Пак ще получиш някакъв резултат, но той няма да е толкова добър.
В това отношение може да се спомните третата от четирите сили, т.е. втората от четирите сили, която е именно съжалението, Да. която е силата на разрушаване. И тя просто разрушава. И когато говорим за пари, ние говорим за пари, не давайте толкова, когато дарявате, не давайте толкова, колкото че после да съжалите. Помнете го това. Тоест някой път ние в ентусиазма си искаме да дарим много и след това е възможно в края на месеца да не ни стигнат за нещо и човек автоматично такъв е. Той почва да съжалява. Нали, аз не знам, може би вие не съжалявате в такъв момент, но на мен често ми се е случило в началото. Аз правих тази грешка, докато Геш Мекъл не ме научи това, което вие учихте на DCI 5. Той не ме научи да отделям специален фонд 5% и от него да дарявам. И тогава, доколкото има във фонда, до толкова. Тоест, това е съобразено с моя бюджет, с моите нужди. Аз няма да остана без основните си неща, които трябва да си купя. Няма да остана семейството си без храна, без дрехи, без ток, за да дарам. Така че тук има техники, как да извършвате това без съжаление. Не си мислете, както често си мислят новаците. Вчера говорихме с Цвети и обясняваме на една жена и стана дума за това, коя е причината, как се създават пречки. И ние казваме, чрез завист. Жената съвършено искрено казва, аз не завиждам никога. Ага. Като почнеш да следиш, ще видиш как тази опашка от мишка е слон. Тъй тук е. Аз не съжалявам. Вие проследете своята мисъл. Аз не знам за вас, но аз, когато се изхвърлих в началото и дарявах по много и след това изпитвах затруднения да балансирам това, което ми е бюджета за месец или каквото е там, аз наистина съжалявах. И съжалявах много по-дълго, отколкото се радвах. Честно ви казвам, аз съм наблюдавала. След това, в продължение на 3-4 дена ми минаваше през ума, ако не бях ги дала, ако бях дала по-малко, а радостта да не ви кажа колко време трая. Това, че съм дала. Така че, наистина, за да извършите без съжаление, трябва, когато давате, да го помните това. И трябва да използвате тази техника, която знаете от 5-ти курс за напреднали. Помните там досадния бюджет и всичко друго, това гадно, дето, това ни спестява. Ето това съжаление. Да? Не? Коментари? Някой да направи бюджета? Тази Добре. сутрин четах за бюджета. Добре. Супер. Да, смисъла на този бюджет, т.е. смисъла на цялото това DCI, което учихте, Advanced Level 5, е как вие да създадете именно тая радост и съответно да махнете съжалението, защото е човешка направа. Ако вие дадете 100 евро и след това ви потрябват за нещо, не дай си Боже, срочно, не знам как вашия ум е устроен, но моя ум веднага ще съжали. Ето, сега ми трябва за лекар, аз ги дадах. Нали, съжалявам, но си признавам, така е. Това е по повод съжалението. Да, извиня. Има въпрос. Ако си направил бюджета и се появи възможност, т.е. да дариш, а ти не можеш вече, защото нямаш, тогава съжалението, което ще изпиташ, с каква сила е? Няма да го изпиташ. Защо ще изпиташ съжаление? Появява се възможност, ти знаеш твоите възможности и кажеш, аз в момента нямам. Това съм определил, това мога. Един мъдър човек, той знае, че сегашното му действие е обусловено от семената, които се отварят. Ако сега се появи, и то се появи, да речем преди един месец имаше зимна олимпиада. Ти отиде ли? Има Не. възможност, разбираш, и олимпийски медал има възможност да вземеш.
има възможност да станеш олимпийски шампион. Що не отиде? Нямаш такива семена в момента. Сигурно си била някога олимпийска шампион, но сега нямаш. И аз нямам. И аз не отидах. Тоест, да разбирам, че ако не мога да се включа в някакъв проект, за който нямам бюджет, не трябва да съжалявам. Разбира се, че не трябва, защото това в момента не зависи от тебе. Толкова ти е бюджета. Но ако ти съжалиш, ти ще организираш и в бъдеще. Да имам много проекти, в които да нямам бюджет Да. да се включа. И затова нашата програма сега се казва Увереност в бъдещето. Защото именно това трябва да се научим да махаме. Нашето желание и тук, и там, и сяк, което не води до получаване на повече резултат. Получаване на повече резултат води, когато ние всички тия неща, които сега изреждаме много телеграфно в тая домашна, всички тия неща успеем да ги въплатим в своето даване. Мъдростта, че даваш толкова, колкото имаш, защото това е семето, което ти се отворило сега. Аз искам да даря 2 милиона на Геши Майкъл. Какво ще получа, ако аз започна да съжалявам, че нямам? Ще получа още нямане. Това ще помогне ли на Геши Майкъл? Няма да му помогне. Искам, но нямам. И затова, ако аз даря $5, аз се радвам. Аз знам, че това ми е при бюджет. Толкова имам. Ако ти нарушиш бюджета и дариш повече, ти ще съжалиш, следващия път няма да имаш и толкова за дарение. Кому помага? Нали, когато правиш бюджета, ти го правиш със спокойна глава, ти го правиш предварително. Ти го правиш извън ти емоционални, как да кажа, това емоционално махало. Когато изведнъж той каже, дайте за Киото за 26-та година, и ти аз искам. И това вече невещено желание. Благодаря. Защото ти мислиш, че Киото е самосъществуващо. То не е. Ти мислиш, че следващата програма, на която искаш да отидеш, е самосъществуваща. Тя не е. Тоест, невежественото желание за това е желание, невежествено, извинете, защото ти го възприемаш като нещо само по себе си. А то не е. Добре? Добре, само един въпрос. В такъв момент какво трябва да мислим тогава? Правилният начин на разсъждение. В момент, в който искаш да речем да дариш 400 евро, а пък имаш само 4. В такъв момент трябва да мислиш, това е цимент, който е засъхнал. Аз не мога от него да направя друга форма. Не мога да направя удобен камък, за да стъпа в бъдещето. Но аз мога сега да направя удобен камък, за да стъпа в бъдещето с 400 евро. И този удобен камък е, ако се зарадвам на тия 4 евро, които имам. Или 40 цента. Няма значение. Това е максимум. Т.е. мъдростта, излизането от невежественото желание и връщането ти към обратното на невежеството, което е мъдрост, те прави да се зарадваш на твоите 40 цента и да не лъмтиш за 400 евро да дадеш. Защото ако ти имаш мъдрост, ако ти можеш да видиш пустотата на трите сфери, ти ще видиш, че да кажем, Геши Майкъл, който е реализирано същество, който е Буда, той няма нужда от нашите 400 евро. И това веднага ти снижава градуса на онова желание. Нали, искам да дам, аз искам повече да... Що повече? Той има ли нужда? Той ще си направи толкова пари, колкото му трябва. Той ще си направи толкова семена. Той защо постоянно събира пари? За да ни даде на нас възможност. Маш Питер, защо постоянно събират пари? За да ни дадат на нас възможност. И именно затова, когато изучаваме тия
кой на кого дава и как дава, те нямат нужда. Ако ти можеш в своя ум да видиш този човек или този проект като проект на реализирано същество, ти ще разбереш, че той на теб ти дава възможност. И тук вече, ако слушаме сега Геше Майкъл, вие ще се сетите, че тук е вече да използваш целта като път. Ти можеш да видиш това същество като реализирано същество. А можеш и да не го видиш. И ако не го видиш, да, наистина ти ще лъмтиш да му дадеш повече, защото той бедния няма се оправи без тебе. Така, работи ли? Благодаря. Така че давайте, но давайте първо, за да получите вие, защото само когато вие получите, това е смисъл на цялата тази домашна, нашите разговор за парите, само когато вие получите достатъчно, тогава вие ще може да стъпите. Това е първото съвършенство. Да наредите другите 6, другите 5, извинете, общо са 6, и да можете да давате постоянно на всички. Това е пътя. Когато се откажете да помогнете на някой, който ви мрънка, на колежка, която ви мрънка за пореден път да отидете да ви се оплаче от шефа и решите да си напишете домашната, вие правите стъпка, слагате този следващ камък, за да може да давате на всички. Да, би било добре да й дадете защита в вид на едно рамо, на което да пореве, колко е лош шефа. Но много по-добре е да направите още една стъпка към това да може да изпращате на всички подкрепа. И затова това е по-голямо. Така, без съжаление, още следващото, четвърто. Кой иска? Искам аз. Но не ми се Че- полага. Четвъртото е без противоотрова. Да, Тоест, да не противодействие. противодействие, да? Едно и също. Петото е да се радваме на DCA в медитацията. Не И само. Не само. Да да, бъде извършен с необходимите съпътстващи неща, съпътстващи условия, не само радостта. То се включва повече, но един от примерите е радостта. и постъпката да е от тип, която определено ще озрее. В тия списъци много често, ако се чудите какво е последното, много често в тия списъци последната част е резултата, който получавате от първите 5. Така че и тук това става тип постъпка, която определено ще съзрее. Тоест, вие определено ще получите от нея резултат. Кармата на завършването. Валя! И всички ние. Нека да посветим тази прекрасна, весела, забавна, домашна на това всички да могат да си завършат всички проекти лесно и бързо, с удоволствие и радост, всички курсове и да влязат в потока. Бързо и лесно. Да бъде така.